Ще поискам от твоето жице назаем, аз пък няма да ти дам дърти мързелан. Браво! Вече коледният дух е при нас със своето вълшебство. Благодаря на всички вас, че сме тук на площад Динци, за да запалим заедно звездата на нашата коледна елха. Искам да поздравя всеки един видинчанин, който носи в сърцето си духът на Видин, независимо дали е тук или в което и да е кътче на света. И сега в навечерието на коледните и новогодишните празници да си пожелаем да бъдем щедри, съпричастни, състрадателни. Нека да се хванем заедно за ръце. А на нашите мили деца искам да им пожелая да бъдат здрави и радостни и дядо Коледа да им донесе най-желаните подаръци. Но, за да има подаръци, трябва да има и дядо Коледа. Аз не го виждам. Къде е дядо Коледа? Сигурно трябва да го извикаме. Хайде всички за... Започваме ли да броиме от 10 назад? А кой ще запали елха? Аз предлагам кмет. Почваме ли? 10! 4, 3, 2, 1. Старт! След официалното откриване на програмата на община Видин за коледните и новогодишните празници, градоначалникът Огнян Ценков сподели. Мисля, че това, което сега го показахме на нашите съграждани, че осигурихме един коледен дух. Така едно добро настроение, радостно настроение и за това нещо помогнаха много наши съграждани, като искам да обърна внимание, че и да благодаря на всички наши мили и хубави деца, които изнесоха една много хубава програма с тяхните песни, рецитации и танци. Искам да благодаря и на всички, които се озоваха с дарения, защото коледната ни украса в случая е благодарение на добрата воля на много хора, към които ние се обърнахме. От община Видин призовават всички, които желаят да допринесат за коледния дух и настроение на жителите и гостите на града ни, да го направят с даряването и поставянето и на допълнителна празнична украса. Естествено сме отворени към всички, които желаят да допринесат за това добро настроение, да вдъхнем в всички нас и във всички видинчани надеждата и вярата в по-доброто бъдеще. В тази връзка за всички деца бяха осигурени от община Видин над 200 коледни календара с шоколадови лакомства. И също трябва така да си пазиме и това, което сме го направили, защото то е за всички нас. Убеден съм, че коледният дух вече е във Видин, със своето вълшебство, със своята доброта и, както казах преди малко, пожелавам на всички наши съграждани да не губим вярата, да не губим надеждата, да бъдем съпричастни, да си подадем ръце и да вярваме в доброто бъдеще.